Изморихте ли се от диети, които в крайна сметка не дават никакъв резултат? Бела Контур ви представя перфектното решение. Намаляване на обиколката с помощта на ултразвуково неинвазивно лечение. По-лесно, по-бързо, по-безопасно, както никога досега. Бела Контур е създадена с идеята да помогне тялото ви да изглежда перфектно, като използва уникална технология. Устройството на Бела Контур предлага решение за извайване на вашето тяло чрез иновативна и най-съвременна ултразвукова технология. Вашия личен терапевт ще ви напътства по време на терапията, ще ви обясни процесите на лечение и ще набележи планирания прогрес. След вземане на вашите мерки и визуално заснемане, личният ви терапевт започва процедурата, поставяйки електроди и ултразвуков гел в зоната на третиране. Електродите изпращат до устройството детайлна информация за зоната на третиране и помагат да се направят необходимите изчисления. Системата използва тези референтни точки заедно с изградената карта на областта, за да определи точното място за прилагане на ултразвуковото устройство. Това гарантира ефективност и по-добри резултати. По този начин се установява дълбочината, ширината и плътността на подкожните мазнини. В терапията се използва нисковолтова, ултразвукова резонираща технология, за да се отстранят нежеланите мазнини. Ултразвукови лъчи селективно набелязват мастните клетки в желаните зони и ги привеждат в състояние на естествен резонанс. Ефекта на резонанс кара клетките да освобождават мазните вещества в тъканите. Когато мазнината е разбита на липиди, се разпознава от нашето тяло като свободна мазнина, която след това се отвежда до кръвта. Сърдечно-съдовата система я пренася до черния дроб, където се трансформира в енергия. Фокусираната ултразвукова енергия се насочва към мазните тъкани и не се отразява на останалите кръвоносни съдове, нервни окончания и свързващи тъкани. Основата на терапията са естествените биологични процеси в тялото. Ние можем да изваем корема, хълбоците, мастните турбички, външната и вътрешна част на бедрото, ръцете, задните части и коленете. Терапията създава усещането за топъл масаж. Тя е безболезнена и според повечето клиенти усещането е приятно. Вашия личен терапевт ще обясни и анализира количествените резултати и ще набележи бъдещия ви прогрес. Ще ви дадем 10 основни причини, защо да използвате метода Бела Контур. Основава се изцяло на естествени биологични процеси в тялото. Безболезнен. Приятна терапия. Неинвазивен. Без странични ефекти. Без възстановителен период. Безопасен и ефективен, одобрен от международни здравни и козметични организации. Намалява мазнините в набелязаните зони, премахва целулита, моментален, видим и гарантиран резултат. За да получите най-добри резултати, обърнете внимание на следните детайли. С тази декларация вие приемате следните условия.
Пакета, който съм си закупил, включва 10 процедури по приблизително 40 минути. Нашия опит показва, че резултатите са трайни и няма отново възвръщане на теглото, без йо-йо ефект. Ние препоръчваме 2 до 3 процедури на седмица. Препоръки за успешен резултат. Пийте 2 литра вода на ден. Спазвайте балансирана диета. След процедура се движете активно. Минимум 30 минути ходене пеша. Силно ви препоръчваме да внимавате за следното. Никаква консумация на алкохол 24 часа преди процедурата. Колко трае една процедура? Процедурата продължава 40 минути, като комбинира 2 третиращи програми – антицелулитна и разбиване на мазнини, с цел намаляване на обиколката. Кой извършва процедурите? Квалифициран белаконтур терапевт. Всички терапевти на белаконтур са обучени и имат сертификат от производителя. Колко процедури са ми необходими, за да получа видими резултати? Резултатите са индивидуални. Като цяло, видими резултати се забелязват между втората и петата процедура. С колко процедури да започна? 10 процедури са задължителни, за да се получат видими резултати. Колко дълго да продължа процедурите? Процедурите трябва да приключат, когато резултатите са удовлетворяващи. Няма нужда от последващи процедури, за да се запазят резултатите. Може ли всеки да се подложи на процедурите? Всеки един, който е здрав. Биха ли имали процедурите същия положителен ефект върху мъже? Абсолютно. Въпреки че мъжете не са податливи на целулит, някои от тях имат отпусната кожа или масни подкожни натрупвания, което може да се подобри с третиране. Запазват ли се за дълго време резултатите? Обиколката ще се запази същата, ако се поддържат приблизително еднакви килограми. Възможно е целулита да се появи отново, но ще са нужни години тялото да го натрупа отново. Какво да правя след процедурата? Можете веднага да започнете обичайните си ежедневни дейности. Ние прилагаме най-високи стандарти на контрол и безопасност, така че красотата и сигурността ви да са гарантирани. Ние вярваме, че идеалното партньорство между напредналата технология и професионалното обслужване ще осигури на нашите клиенти забележителна услуга и гарантирани резултати. Благодарим ви, че избрахте белаконтур. Гордеем се, че ви предоставяме перфектното решение за извайване на вашето тяло. Извайте тялото си. Променете живота си.